Произведението, което ми направи най-силно впечатление от изучаваните творби в 6-ти клас е Щастливият принц. Има 3 причини, поради които това е любимото ми произведение. Първо, авторът на литературната приказка Щастливият принц Оскар Уайлд е един от любимите ми автори, заради неподражаемото му чувство за хумор и брилянтни диалози, които са както дръзки, така и иронични, но винаги са ключови в творчеството му. В Щастливия принц диалозите също имат важна роля и те са силно въздействащи. Второ, когато стигнах до частта в приказката, където птичето казва "Аз не отивам в Египет, аз отивам в дома на смъртта", ми стана тъжно. Според мен една добра история успява да те разплаче. Трето, след като прочетох Щастливият принц, цитирах откази от произведението в няколко ежедневни ситуации и си припомних една от поуките в приказката. Да се жертваш за другия означава да жертваш своето щастие в името на щастието на другите. Аз мисля, че приказката разкрива какво прави хората истински добри и вярвам, че тя ще накара всеки, който я чете, да се замисли как да бъде по-добър човек.